Ай, елите, но поредния. Така, тук имаме още, сега трябва да сме дошли и от преордъра два Rare Gold пака. Имаме един 2 Player пак и Premium Gold Player пак от някакви мисии съм изпълнен. Почвам с най-гадния, 2 Player пак. Те са непродаваеми двата. Нищо. Видим. Предполагам, за пореден път няма да имам локаут. Не, и тук е ни. Той поредния път, дето пак нищо няма да имаме. Поредния ни, поредното ни. Сега трябва да доиграя лигата, без никакво удоволствие. Баба ми я вкараха днес в болница с чупен крак, утре сутринта ще оперират. И чакам да отворям игра и пителям, че няма специално вчера, но сутринта трябвахме в болницата. Надявах, че ми даде нещо да ме усмихна. То няма. Два Rare Mega Pack, е това от елита. Това ще видите и тук абсолютна поза. За мен няма локаут и няма нищо. Той Мората ли е това? А, да, Мората. Той Мората или Коста? Нищо сериозно. Това е несериозно. Това е несериозно. Супер несериозни награди. Подиграваме си игра. Ето, пак нищо. Сон светло, такова бяло е нищо. Неймар ли бе? Неймар! Неймар! Айде! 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 Това не мога да... Не е истина. Викам PSG, LWU, няма кой да е друг. Неймар, първия ми локаут. Райвълса, а не райвълса, батълса се отплаща. Еми не мога да, не мога да е истина това. Първия ми локаут Неймар. Аз не го познах. Не познавам какво е локаут. Не познавам какво е локаут. И Семедо. И Семедо. Е, Неймар и Семедо в един пак. Това не е истина. Това е най-хубави ми пак на FIFA 20. Единственият ми локаут на конзолата. Сега ще мога да си понаправя малко отбора. Ще трябва да сме на формацията. Ето каша. 4-3-3. И сега е тук. Ще направим така. Коман ще го продадем. Слоеме този малко. Опа! Ето ми го отбора. Рай.
рай. Днес имах невероятен късмет, пожелавам ви поне малко от него да дойде при вас. Успех на всички!